Здравейте на всички, това е едно информативно видео за моя канал СККРОС и какво ще става на него, повтарям. За тези от вас, които не знаят, преди бях снимал в EnderGod, PvP сервера, предполагам, че повечето от вас го знаят. В този канал, който сега ще снимам като цяло на Survival и то двойно. В какъв смисъл? Аз ще си направя сервер, в който да играя мой собствен и когато събира абонати, които искат да играят в този сервер, ще го направя отделно, за да може да правим всеки път с различен човек оцеляването. Така че се надявам да ви хареса това, което ще правя. Ще правя от сорта на... Ето така, например, как да си направим картинка на акаунта с 3D, как да си направим картинката на клиповете, когато я слагаме. Ето пак вчера съм си направил това, става много бързо и лесно, просто някой трябва да обясни как става. Ще правя банери, how to уроци, как се използва Camtasia, Studio 8, как се използва Fraps, Open Broadcast, още също и Sony Vegas Pro 13. Надявам се това видео да ви хареса. Това е просто едно информативно видео, какво ще става като изцяло в моя канал, който ще снимам. Надявам се този път да го разработа и, както се казва, да успея да започна да правя повече клипове, а това зависи изцяло от вас, тъй като ако няма харесвания, просто няма смисъл да правя клиповете. Така че се надявам просто клипа да ви е харесал. Не забравяйте да споделите, да коментирате и да